4 неща от Тему, които да спирам да използвам абсолютно всеки ден и като ви казвам всеки ден, буквално всеки ден по няколко часа, но трябва да учим доклада, защото някои от нещата са там. За нови клиенти на Тему ще оставя ето този код тук, който като го сръчите вгоре в барът, ще ви получите един ваучер за 180 лева за изцяло нови клиенти, така че не знам какво чакате. Добре, първото нещо, което най-често използвам е ето този видеорегистратор, най-точно видеорегистратор, буквално е брутален, записва през цялото време какво се случва, като има 3 камери, една за вътрешното купе, както виждате, една за отзаде, за и една за преде. Евентуално ако някой ви ударе, евентуално ако нещо стане, ви цялото нещо го имате това записано, или сте чуете дали сте минали някъде на червено, не сте, просто мога да го проверите. И второто нещо, което използвам в колата ми е ето това нещо, което е много брутално зарядно, защото действа безконтактно и изглежда малко по-модерно от това в колата на баща ви и буквално струва 4 лева, човек. Третото нещо, което не спирам да използвам всеки ден, е това портмоне, което е буквално най-удобното портмоне, което съм имал някога през живота си. Значи има място за абсолютно всяка моя карта, всичко, което имам като цяло го държа тук. Място за парите, имаш цип с стотинките, буквално това портмоне е перфектно. И четвъртото нещо са ето тези лепенки, които може би нямате грам идея за какво става въпрос, но аз може би съм използвал около 20 такива, защото купуват си обувки размер по-голямо от това нещо. И от триенето, обувката отвътре, задната част е леща, половината се разпада, плътта вече го няма, прави ви пришки и просто купувате едни такива лепенки за под 5 лева, 20 такива, лепете си ги през 3 месеца и обувките са ви като нови. Затова ако искате да се възползвате и сте нов потребител на Тему, може да използвате промокода ми в search бара, да си вземете отстъпките и живота ви стане най-по-лесен.